Рени, ела мама. Ела, сине. Ела. Защо се срамуваш ти, Мафил? Защо, мамината тя, десета ми тя, хубавото ми момиче, хубавото ми момиче. Аз се казвам Ирена. Всички мои клиенти Ирена наричат. Иренки, Иренки, всеки се рад. Тук из масите насякъде се разхожда тя. И чувам един клиент, като казваме, тя е атракцията тук на заведението. Те си е храна, тя тук си е местната принцеса на площада. Всеки се радва на нея. Едното сервитьорче идва и казва, престани да ги храниш те. Кучета вика, защото толкова са съвяли, че кюфтета не желаят и клиентите си мислят, че кюфтетата ни са лоши. Аз започнах да храна даже животните всички на улицата, да не агресират върху хората, защото вие знаете гладно животно какво става. Тръгваш от магазина или вървиш по улицата. То е гладно, то естествено, че се нахвърли и се очаква най-лошо. И по тая причина ги храна. Човека може да си поиска храна. Ще дойде, ще каже, дай ми 2 лева, дай ми 5 лева, днеска няма какво да ядат, а това го изхвърляш там на улицата. То как да си поиска? Аз по този начин съм ги събрала да излеза, да му подам на всяко едно. И те са видяли, че аз ги храна и така. И може би си казват едно на друго, къде ги хранат. Рик! Усни му! Ела му златния той. Злато! Ами злато! Обича! Ей, джидже! Ох! Любов си ти, но мама! Ти си злато, мое злато! Любовца! Това е последното кученце, което прибрах. Тя е с аномалия на краченцето. Обади ми се позната моя. Бяха посъветвали жената да го ефтаназират, защото не ще бъде на три крака. Отидох и го грабнах, въпреки че вече имах три. А имам и достатъчно котки. Просто не можех да си намеря място. Аз от дете обгрижвам и обичам животните и винаги като малка по същия начин. Тук имахме и отзад двор, беше пълно с животинки, магарета, козички, зайченца и може би оттам ми дойде любовта към животните. Имам една позната, която ми казваше, той като се ожени синоти, като дойдат бебета, викам ми, те са ми душата, те са ми, това са моите деца, всички са моите деца. Това баща ми го е сътворил. Тук са ни погребени любимците. Така ги беше завил като бебенца, с цветенца до главичката и с шишенце вода. И така ги погребахме тук. Тези си умряха от старост през една година. Просто заедно ги взехме, почти по едно и също време. Бяха като братче и сестрич. Толкова се обичаха, толкова бяхме щастливи с тях. Едва му го преживяхме. Това ми е, когато ми убиха скъските, да си го направих. И ще направим насякъде кучета. Хубавице! Ма ти си моята хубавица! Аби, Рико! Няма любов! Ти си ми първата любов! Много животно имаме, не само тук. Вие знаете ли, че лягам вече пред компютъра, това са толкова години. Лягам и виждам някой пост, независимо къде е, в Казанлък или в където и да било. И е така, само сълзите ми капат. Мой мъж само се обръща и казва. Какво се случва? Викам нищо, пак кученце изхвърлено, или пак блъснато, или пак едик фос, или пак нещастно, или майка самотна в нищото с бебета, с едик фос и седиш тоси. Полудявам това. В такъв момент полудявам, аз не мога да си намеря място. Ела, пиленце. Ти искаш ли, мама? Ти? Искаш ли, а? И тук ли ме намери? Да обгрижвам животните. На мен ми е удоволствие. Това е моята мисия в живота. Постоянно ме намират. Отивам скоро с една приятелка близка, се срещаме. И викам, пак кученце се срещу нас в една изоставена къща. Цяла нощ пищи.
На другия ден отивам при нея и обяснявам, и тя вика: ама ти мислиш само за кучета и те те намират кучета. Мислиш си за мъже, да кажем. Викаме: не, благодаря. Предпочитам кучета да ме намират. Има хора, които не понасят животни. Повечето клиенти пък обичат и повечето ги обгрижват. Аби, Джони, защо? Защо и ти не искаш да те снимат, така ли? Ела, бе, сине, ела, бе, мами. Не мога да отида и на почивка, но и не желая. Защото мисълта ми е само в тях. Слушам. Вале. Добре, една чанка. Давам ти веднага. Мой мъж много се сърдеше в началото и откато 2-3 клиентки му направиш избележка да не се кара на животните, от тогава край даже ги храни. Имам син на 30 години, който също много обича животните. Може би съм му го препредала генно. Той ми е дясна ръка, много ми помага в това отношение. С съвети, особено той ми дава криле. Когато сме прибирали животни така, аз само му звъна и му казвам: Пепи, какво, мамо, да направим? Мамо, вземи ги, ще им намерим дом, ще се погрижиме. Айде, злато! Те са ми най-любимите, и кучетата, и внучето. Кучетата си кучета, детето си е дете. Еднаква ми е любовта и към двете. Още ще папка мен. Джонка, елама, мами, елама си, не. За мен това е най-голямата полка, да няма нещастие. Ето го тая душичка, представете ли си? С кръченцето. И какво е на кръченцето? Има такива хора, които ще го вземат, ще го държат в някакъв кафе, ще ражда, да продават. И в един момент ще го изхвърлят. Айде, мамо, да се изкъпиме. Айде, сине. Айде и кръчетата, мамо. Айде и кръченцата. Айде. Айде, маменка. Златица. Да, маменко. Да, сине. Всеки път, като си играя с нея и се и викам: ма сине, какво ли е да имаш още едно кръченце? Нищо, тя си се справя така чудесно. Айде сега да тъгушни. Мечтата ми е да няма бездомни животни никъде по света. И от последните 30 години си мечтая за приют, за да мога да обгрижа всички. Значи проучвала съм въпроса. Аз имам местото, имам бащина земя, местото е извън селото, на хубаво место е. Общината, ако одобри проекта, ще ми се отпускат някакви средства. Обаче аз трябва да имам и работник, някой ветеринар, който да дойде, ваксини, кастрации, така. Аз не знам средствата, които ще ми се отпускат, дали ще е възможно да се грижа за тия животни. В един момент да не останем на улицата без храна и да разчитаме само на едни дарения. Просто не мога да поема тая крачка, тъй като не знам аз дали ще мога да съществувам. Аз не искам нищо, а заплата не искам. Аз искам само да бъдат обгрижени, да знам, че са на топло, че са нахранени. Ей, това е моята мечта.